си сладко вино и безсладко земя храна. Нашето небе, тройте около, нашите звезди са трои големи и земята наша е безкрайна, да се сбира цялото сърце. Ти ли моя майчица направи тая обич толкова голяма, че светът в нас се побира, че светът на нея равна няма. Благодаря ти, мамо, за твоя топъл скут, за майчиното рамо, за майчиния труд. Благодаря ти още за ясния ми ден, за грижите ти нощен, когато бдиш над мен. Браво! Една момченца. За нежното закрила, за топлия ти глас, за всичко, майко мила, благодаря ти аз. Браво! Поклонете се така, поклонете се. Така. А Петро и Дедка тук ли са?